И какво става, бегета? В днешния видеоклип ще ви показвам име. Днес мисля да бъде мъжко, защото миналия път беше женско. И да, нека да започваме да пишем, че нямам търпение. Нека да почваме. Име номер 5. Име номер 5. Нека да почвам. И мисля другото име да бъде Даниел. Дани. Така. Да. Ни. Дани. И това беше от мен, хора. Чао. Да се абонирате за канала. И чао, багета. Чао. Абонирайте се. Името. Затваряме тетрадката. И чакайте, още 3 имена имаме. Имаме шанс за още 3 имена. Една. Да го преброиме. 2. 3. Да, 3 имена. Ще мокнете ли поне малко? Окей, и това от мен. Чао. Бегета.